Hello guys! Прибрах се от репетиция преди половин час и сега си готвя обяд. В момента е 4 часа. Перфект! Гайщета, откъснах сумата ягоди, най-вероятно това ще ми е вечерята, да ви кажа честно. Цяла купа хора, цяла купа с ягоди откъснах. Гайщета, отгладнях, затова ще ям пилешки хапки с чеснок сос и след малко ягоди с шоколад. Бомбончо нещо се размрънка пак. И като цяло това е за сега. Ще гледам Вяра, Надежда, Любов и си лягам, защото много ми се спи. Така че лека нощ и ще се видим утре на сутринта. Вижте кой спита. Ох, Сладурчо. Добро утро, хора! Днес ще ви взема с мен, защото влогът стана твърде кратък. И като цяло това е. Да. Ще ви взема няколко часа с мен, защото трябва да го пускам да го работя и да го пусна за качване, за одобрение, някакви такива работи. И да. Ей, малчо! Разприказваха се другите кученца. Нали, бомбончо? Да. Сега ще почита малко от книгата на Изабел. Между другото е много хубава. Да. Виждаме страниците колко са. Аз съм до никъде, до 100 някъде до страница 100 съм. Не знам. Да, до тук съм. Хората се е прочели за 2 дни. Обаче при мен малко бавничко стават нещата, ще чета 3 книги едновременно, може би. И да. Спирам да мрънкам, защото имам да правя много неща, а искам малко да почитам. Това е. Ще си довършвам вечерята, обяда и така нататък. Еми хора, ще извинявате, ще кача по-късно влога, защото няма да успея да го обработя и да го кача на време. Да, ще има закъснение, който го гледа. Да. Не, че има някой желаеш да го гледа, но това са потребните хора. Така, оправям се и сващам пътя. Ходих до Дием, ходих до Лили и сега ще ви покажа какво си купих. Ще започна с Лили, понеже това е единственото нещо, което си купих. Това нещо супер много ми хареса. Пистачио и карамел. Буквално това е най-прекрасният аромат на целия свят. Буквално е... Значи това е супер... Не знам какво да кажа. Да. От Дием си взех това, защото ми свърши водата за уста. По принцип не ползвам, ама си взех. Това, което все още не знам как мирише, но го взех. Не съм го душкала. Иначе ето тук пише диня, ананас и още нещо, което не знам какво е. Пише, че тропически плодове. И последното е този спрей за тяло, който е Dream нещо. Beautiful Dreams. Освеждава
освежаващ спрей за тяло. Да. Това са нещата, които си взех. Просто това няма да коментирам, че ме е любимото. Следващия път, като ходя до DM, ще си взема едно. Ето ще ви го покажа. На Сабрина Карпентър. Как се казва Сабрина? Фамилията й. Добре, на Сабрина от спрейовете за тяло. Хора, днеска само пари давам. Ходих до Lidl преди малко. Взех си сладолед. Някаква шунка просто. Възможно най-ефтината. Това нещо. И това, което ми е най-любимото нещо. На целия свят не знам дали много да го съчетавам с още маслини, но след това ще ям за обяд. И да, имам и тези освен това. Но те не съм ги купувала, така че да. И това е, хора. Сега ще си хапна, ще си гледам нещо и ще си обработвам. И после заминавам за представлението. Хора, сега докато си оправям косата, иска да ви кажа нещо, което мен лично много ме е мотивирало и да гледам някои хора, просто които гледам в социалните мрежи, нали, инфлуенсъри и така нататък, просто някакви хора, които те вдъхновяват. Доста често казват, следвайте се мечтите, следвайте се сърцето, излезете се от комфортната зона, действайте въпреки страха си. Това не съм го чула само от Изабел, и от много други, но основно от нея най-много се мотивирам. Надявам се и аз поне малко да ви вдъхвам някакво вдъхновение и мотивация и така нататък, да си следвате мечтите и целите. Този профил, който си направих в YouTube, е мечта на малката мен. Още откак бях на 6, исках да си направя YouTube канал и ето вече, че имам 10 години по-късно почти имам YouTube канал и съм много щастлива от този факт и така. Това исках да ви кажа. Следвайте си мечтите, защото те се сбъдват. Това, че в момента не съм някаква успешна ютубърка или тиктокърка или така нататък, за мен това не е важно. За мен това не е от значение и така нататък. Просто да кажа, че съм започнала да следвам мечтите си в момента. Ходя на актьорска школа и тренирам редовно и такива неща. Гледам да се храня по-здравословно. И излизам си от комфортната зона, защото излизам с нови хора, имам нови приятели и така нататък. И мога да ви кажа, че мечтите се сбъдват, защото съм сбъднала доста неща от vision board ми за 26-та година и 25-та също. Така че вярвайте в себе си и действайте въпреки страха си. Отивам на представление. Айде, ще се видим там.